Miro motorista, red ili mistrista, na prima vista, kura mi motor gazeti pista. Добър ден и добре дошли в поредното зимно видео. Днес е 2 февруари, честит празник на всички мъже, между другото, на истинските мъже, на такива като мен и моите колеги, дето караме, а не като тези ратротенетките, дето се возят един за друг и си го подават без да искат. Да, какво стана вече с мъжете, то отдавна стана, какво стана. Както и де, няма да колиме петли днеска, само ще караме мотори и сме тръгнали към Варвара. В момента караме по стария път за Пазарджик, посоката е Варвара, ще ходим на някакво сместенце да хапнем, Боро ни води, след него е Тони и Васко. Четири мотора, перфектно време, леко подухва, ама става за каране, накъсо сме. Така че днес ще ходим до Варварчето, да хапнем някакви паржолки, евентуално, ами днес снимаме двукамерно. Мисля, че е малко по-така добре, обаче тая батерийка тук на Xiaomi-то най-мити си ги заеба. Въобще не държи. Малко да я духне вятъра, трябва да сменявам пуста батерия. Още не съм я сменил. Но за сметка на това осмото пък е бомба. Справя се перфектно, имам две батерии за него. Имаме си стабилизация на кадъра. Абе, апгрейдваме, какво да правим? Ами хора, останете с нас и се насладете на днешната разходка. Времето е много чисто и много приятно за каране. Има какво да се види и тука. Както казах, посоката е Пазарджик, стария път, не по магистралата. И тете така. Каската днеска обаче не ме стяга, което е добре, значи главата ми малко се е смалила. Сега снимам без поляризационния филтър, надявам се също да е добре кадъра, небето да излиза добре, да се виждат облаци и всичко да се вижда. Да се чуваме добре, виждаме ли се, чуваме ли се, скъпи приятели, как сте? Чек, чек, майк, чек, 1, 2, 3. Та сега не разбрах, ще откриваме ли сезона, февруари месец или няма да го откриваме. Това просто не е сериозно, Mother Nature, какво стана, бе, Mother Nature? Тук има гадно скокче. Ето го. Тедемчето обаче отпред не му пука много за тия скокчета. Ние с малко по-твърдите окачвания, какво да кажем? Винаги където има така сянка по тия места, не грее слънце, пътя е мокър. Ето тук е сух. Така като се замисля, май няма да откриваме сезона. Докато има все още такива места. Тресеш ли, мама ти стара? Тресеш ли? Ще ти сложа един гимбал там. Да не тресеш. Имам едно гимбал, че точно за Xiaomi-то ще го сложиме. Може би за следващия клип. Да видим там как ще стоят нещата с гимбала. Може би ще е малко по-смут положението. Не съм вярвал, никога не съм вярвал, че ще мога да карам февруари месец, хора. Не съм го вярвал това, не съм си го и помислял. Сега единственото нещо, което ме притеснява от няколко дена насаме, как ще ни го върне това нещо, ети дни, как ще ни го върне лятото. Сигурно ще е дъжд на поразия, всеки ден няма да може да се кара. Което ще е много жалко. Така какво мислите сега тия дни, които ни ги подарява феврари? Юни, юли или август ще си ги върне сигурно много валежно, а? Дали ще си го върне Mother Nature? За това, че ни дава тия дни топли. Чекай Васито да го минеме, да го снимаме. Его Тончо отпреде и на отпреде е Бай Боро. Его Тончо, с ТДМ-а. 850-ка ли е това? Кай честно, секира ли имаш тука? Малкото брадва. Ето го малкото брадва. Не. Кажи честно, брат, секира ли имаш?
Малкото брадва, с малкото брадва си караме. Имам едно малко брадва, с него спа. Е, само това не го бех виждал. Леле, добре, че си я подсигурил това, ако карам за тебе и ако се откачи и спадне, леле, майко. Какво станаме, Байборо? Какво е? Какво ти е? Абе, малкото брадва. С малкото брадва. Я гледай тук какво става. Малкото брадва. Да, задължително, как? Защо? Не, не се знае, знае ли се? Имам едно малко брадва, с него спа. Ти къде караш, бе? Къде има? Къде има? Къде има? Забълсува, нека не можеш да такова да бъде. Огън, че нещо казва. Пушка, пушка. Е, те да има, той е такъв, да. Боли го глава, ще си купува аналогин ли, какво? Това снима ли, не снима ли? Ич не знам. Как разбираш? Еми, в момента не разбирам, защото съм изключил ледовете, да не светят. Да не хаби тока. Да не хаби тока. Това мига червено, нали? Да. Това снима. Още? Е, да. На вкусно нещо. А, Боре? Да, бе. Нещо замериса и на мен на... Дайте, бирате, толкова съм гладен, шоха по-леки. Я съм много гладен. Я ще чува, шо гледаш като канибал вече. Овечка, Боро, без тия мощности. Окей, теснолинейката, моята любима теснолинейка, тук сме. Сега, надясно. И посоката е Варвара. Варвара Велинград, да, Варвара Велинград. Умотахме език. About us both, and wherever it goes, I'll be ready on my toes, yeah. Еми ето, хората си излизат на разходка, трафик, това онова, коли насякъде. Ето го моето местенце, Свети Георги, а днеска няма да сме тука. Моята сервитьорка тука ли е Зорито? Дето я обещах да се повозиме някой път. Кога ще е този път, ще видим. Много приятно време, много приятна компания. Всичко е много приятно. Всичко е перфектно. Ето ги другите колеги. Но тука ли сме? Тука минава тесно линейката. Прослуватата тесно линейка. Боро, къде е това, братле? Я гледката. Качваме се някъде над Варвара ли? Къде е това? Той каза, че е на майка му в кътния зъб. Айде, че напълнихме картите и на двете камери. Ей, ще изкъртиш портите, ме, мечка. Мечка, ще бутнеш до Варвара. Тука ли е, Вайборо? Ми не, никога няма да мога да стигна до тук. Нам. Супер, снимаш. Тя направи пън на батерията. Горката. Много хубаво карам. Кво? Много хубаво карам. Да. Какво забрай? Джей куката. А? Щупи се куката. Добре, че имам друга дома. Добре, че не я загуби. Замина куката. Майка ти, де***. Китайска шибана пластмаса, китайски шибани вируси. Ами както видяхте, ми се счупи Джей куката и затова сега камерата ето тука.
Не знам какво се вижда. Добре, че я взех за всеки случай тая щипка. Вкъщи имам други джейкуки. Имам още една. Ще я сложа нея следващия път. И така. Сега ще отидем към Пазарджик и оттам ще се прибираме по селата, някъде ще минаваме. С момчетата. Е, яд ме за тая кука, сега не мога да снимам като хората. Може би е вариант да си носа в себе си резервни части, като е такива джейкук и рамене. Нещо ако се спука, ако се щупи, ето как в случая стана това. Ами хора, айде толкова за днеска. И без това кадъра според мен не е достатъчно готин за да снимам. Ще ви казвам чао, сега следващия път ще оправим джейкуката и ще е по-готино. Но за сега толкова. Абонирайте се, споделяйте видеото, харесвайте го, помагайте ми и ще ви бъда много благодарен. Ще се видим в следващото видео, не знам кога ще е то, следващата седмица вече го дават да се разваля времето. Или по-точно да се оправя, защото все пак зима и не може да искаме повече от това, което в момента ни дава февруари. Така че да, от следващата седмица най-вероятно ще се развали времето, ще застуде и няма да може да караме. Но пък за сметка на това, здрасти! Тия дена добре си покарахме, аз и сам излизах и сега с момчетата, радвам се за което. Но да, това беше всичко за днес. Ако случайно има още такива видеа, зимни, ще се възползваме. Ако не, на пролет. Живи и здрави до тогава. Сега ви казвам чао и до нови срещи! Pray for a sign, peace of mind.